Идеята за издигането на 16-метровия кръст се родила през 2014 година. Местните решили да го направят по примера на кръста в село Крум. Хората разказват, че малко преди това мъж от село Бряст сънувал, че символа Христов трябва да бъде издигнат над селото. Един учител, пенсионер, казва се Кръстю Генчев, е бил в Бряст тук последните си години, когато е сънувал, че трябва да има поставен кръст, голям и малък, при него така е казано. За издигането на кръста даряват много хора от Бряст. Съдейства и кметът на Димитровград Иво Димов. Самия метален символ е изработен от голямо хасковско предприятие безплатно. Той тежи цели 2 тона и 600. Страшно много обедини хората от село Бряст. Всички вярват в доброто, всички по един или по друг начин споделят помежду си вълненията си, но в дъното на истината вярваме и продължаваме да работим за местността, да стане една хубава, приятна, красива обстановката, когато дойде човек тука. Местните решават да направят кръста върху могила, която наричат Чуката. Именно тук често хората от Бряст се събират, за да празнуват. Днес на това място те отбелязаха и кръстов ден. Кръстът е хранител на целия свят. Кръстът е укрепление за вярващите, слава за ангелите и язва за демоните. След страданието и разпятието, Христовия кръст се превръща в жертвен знак. Той олицетворява жертвената любов към християнството. Амин. Според хората от село Бряст, кръста ще пази не само тях, но и всички в региона. Само дни след монтирането на символа, жителите забелязали и първото малко чудо. Дигнаме кръста и вечерта заваля. Може да е слаб дъждец, но падна пак дъждец. А преди това? Цял лято няма. Суша. Пална суша. Всеки ден от градината го гледам у дома. Силно вярвам, че той ще закриля жителите на Бряст и не само жителите, а на целия регион. Предстои кръста да бъде осветен с няколко прожектора, ще бъдат направени и стълби. Хората от Бряст се надяват да съберат средства, с които на мястото да построят параклис и беседка. Всеки, който иска да помогне, може да дари средства в кметството на селото.